като бях малък, исках да си оставя следата на, че Денис е съществувал и после, нали, когато вече го няма. Някакъв вид безсмъртие. Колкото повече се вглъбявам в бъдещето, обаче толкова по-странни пътеки се появяват и не... плановете не се получават така, както ги мислиш. Отново към оперното. Леонтин Прайс има невероятен концерт, частен. Тази жена в някаква си зала, някъде си с един така пианист, вече доказала се, разбира се, пред световните театри и свои колеги и така нататък. И тя по време на изпълнението си достига един тон и цялата фраза изградила и внушава във всички това, което изпитва. И е тежко. Тежко като тематика, нали, самата ария. И в един момент просто се качва на един тон. Така го извисява. И ти усещаш как публиката седи и всичко спира. И тя продължава да пее. И в момента, в който слезе от този невероятно огромен, красив, мощен, вибриращ тон, публиката се взривява и започва да вика: да, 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 браво, така. Тя не е приключила, тя продължава да пее. Тя има още да пее. Определено това искам да постигна. Да пее някаква песен и толкова да е близо до перфектното в този неперфектен свят. Толкова да е близо или перфектно чак, че всички да не могат да издържат. И то това е, затова всеки се занимава с нещо различно. Защото всяко различно нещо го кара да не може да държи енергията в тялото си и трябва да прави нещо.